Ето 10 начина, с които да контролирате вашия умен дом. Първо, стандартният начин за директен контрол на устройствата, а именно физически превключватели или дистанционни най-просто. Второ, мобилни приложения. Те са лесни за употреба и предоставят пълен контрол от смартфонови. Трето, RF управление или безжичен контрол за различни устройства, а именно чрез радиосигнал. Четвърто, пасивни инфрачервени сензори, а именно автоматизация чрез засичане на движение. Ето как баща ви да не се кара, че сте забравили лампата включена. Пето, централизирани контролни панели. Управлявайте всичко от едно място. Шесто, гласово управление. Използвайте Alexa или Google Assistant за гласови команди. Hey Google, пусни водата в кухнята да се изстудява. Седмо, Cross-Device Control. Смарт часовници и други устройства за контрол. Пускам климатика от гривната си. Девето, веб-базирано управление. Управлявайте устройствата чрез веб браузър. И десето, любимото ми, уиджети. Бърз достъп до устройствата от началния екран на телефона ви. Тази лампа я намали.